За да верифицирате вашата карта Revolut в платформата на TopWin, първо влезте в мобилното приложение Revolut. В горния ляв ъгъл изберете иконата на профила си, след това изберете секцията Документи. Изберете опцията Общи, а след това Потвърждение на картови данни. Приложението ще генерира PDF документ, който трябва да запазите на устройството си. След като сте готови, влезте в сайта на TopWin. В горния ляв ъгъл изберете иконката и след това изберете опцията Профил. В горния десен ъгъл изберете Профил. След това изберете Потвърждение. По-надолу ще видите секцията Плащане. Натиснете Качване и изберете запазения PDF документ от Revolut. Вашият документ ще бъде успешно качен и ще бъде в изчакване на одобрение. Надяваме се, че сме ви били полезни. Ако имате нужда от допълнителна помощ, винаги може да се свържете с екипа за поддръжка на TopWin.